Здравейте! Днес ще ви покажем как изработваме албумчета за завършване на училище и детски градини. Започваме с отпечатването на страничките за вътрешния блок. Тази книжка се отпечатва на фотохартия. След това тези разгъви се биговат по средата и се залепят един към друг посредством специален двойно лепящ картон, така че да се оформи вътрешния блок на нашата фотокнига. Корицата се отпечатва на самозалепваща хартия, ламинира се за допълнителна защита и това всъщност е нашето облекло, което покрива твърдата корица на нашето албумче. Следният етап от изработката на нашето албумче е да сглобим вътрешния блок заедно с корицата. Ако и вие искате да поръчате албум за завършване на детска градина, 7 или 12 клас, може да разгледате нашите дизайни и да поръчате със собствен дизайн на Photopis.bg.